И след 2 месеца отсъствие Инишмор ме посрещна с лятна премяна. Цветен и приветлив. Стигайки обратно на острова обаче ме очакваха някои не толкова приятни изненади. Например, ново жилище 3 пъти по-далеч от работното място, малка стая споделена с друг човек за 5 месеца и в пъти по-лоша атмосфера. Да не кажа отровна. Знаех какво бях оставила 2 месеца по-рано и оказвайки се на неприветливо и мръсно място с недружелюбна атмосфера, ми дойде малко като гръм от ясно небе. Като добавим към това и разочарованието и разминаването в първоначалните обещания, което си беше на лице от самото начало, нещата определено загубяваха. Не бих казала, че изглежда много щастлива от ситуацията, нали? Въпреки цялата тая красота покрай мен. Джери веднага предложи спасително въже и аз силно се изкушавах да се скрия при него от лошия свят. Само че знаех, че това не е решението. Исках да си дам малко време и да опитам да преценя и обработя случващото се. Нищо не е случайно в този живот. Още повече, че подобна ситуация не се проявяваше за първи път. Явно трябваше нещо да науча и да приема тук. И така, наслаждавах се на хубавото време и с лошото се справях както мога. Основният ми проблем с дъжда бяха обувките. Имах само този чих маратонки, които предвидливо си бях купила в Falkirk. Да ги намокрях, качествено имам предвид, означаваше поне 2 дни да съм без обувки. Така че бях изключително внимателна това да не се случи. Само че дъждът се засилваше и тук вече шляпах боса по асфалта с маратонки скрити под дъждобрана. И това се случваше сравнително често. Разбира се, че събирах погледите, ама това отдавна не ми прави впечатление. Когато по изключение лятото се завръща, островът става просто приказен. Има си и летище, нали помните? На път за работа, след дъжда и преди дъжда, въпрос на гледна точка. И в двата случая сте прави. Други двама дружелюбни любопитковци. С толкова много крави наоколо, човек би си помислил, че има откъде си купи домашно мляко, например. Когато попитах, буквално ми се изсмях. Че кой дои крави в днешно време? Млякото е в магазина. В първи момент си помислих, че се шегуват. Оставям това без коментар. И реших поне веднъж да ида на плаж. Повече от половин година си разнасям банския. Крайно време е да го използвам преди да се разпадне от стоене в раницата. Веднъж го извадих. Вярно, не го намокрих, ама сега това са подробности. То не се застоях много, беше си откровено студено. Никакво лято в Ирландия повече. Но. Това при положение, че искам се чувствам лятно, Ако идеята е в пролетно-есенното усещане, Ирландия е прекрасна.
Ама наистина, просто вижте всичката тая красота. Само, заедно с билета, не забравяйте да си купите и дъжд бран. И сега на разходка до пристанището. И ферибота доставяш поредната порция туристи. То всъщност този маршрут си беше доста обичаен, тъй като близо до пристанището е единствения магазин. А тук беше някакво състезание. Тай не разбрах кой за какво се състезава от трите лодки, които излязоха в водата. Не ми стана никак ясно, ама пък беше интересно се наблюдава. И това е центъра, пълен с туристи естествено. Малко по-нагоре е единствения супермаркет. И много бързо се изнесох в тази навалица. Още един дружелюбен жител на острова. Малко нервен нещо, ама... Добре де, не мога да го отрека. Слънчево или дъждовно винаги е красиво. Само биваше съотношението да е в обратна зависимост. Ама пък, в крайна сметка, Ирландия е такава, каквато е именно заради времето. Както и Шотландия, този ред на мисли. Понякога дори това се случва. Тихо, спокойно, морето е като огледало. Ако трябва да съм откровена, за близо 4 месеца на острова, това беше единствения подобен момент. Ама това са подробности. Видяхте ли двамата побрати ми, които надменно и неподвижно ме наблюдават кацнали на скалата? И идва ред на експедицията до кулата на върха, на която бях хвърлила по още зимата. Последна разходка не е нищо. Или поне да последните. Последна си беше, ама и единствена за този ми престой. Времето беше прекрасно, аз знаех, че след броени дни, че съм далеч, без никакво желание да се връщам тук. Така че сега беше момента. Ето я и кулата в далечината. Това всъщност се оказа стар фар. Не съм сигурен, но мисля, че не функционира в момента. С крепостни останки наоколо. Беше красиво и интересно място. И млад художник си имаме тук. Исках да го притеснявам и се постарах да не нарушавам уединението му. По-късно видях същите хора на ферибота, баща и син предполагам, и си обясних къмпинг екипировката, която бях забелязала. Отново крепостна стена, но без ход за посетители, за разлика от Донингас.
И време за почивка и закуска обяд. Имах среща с една все още непозната девойка по-късно, така че сега беше момента да се погрижа за гладните чувства, които започнаха да се надигат в мен. Друга забележителност, която не бях планирала за посещение, беше тюленовата колония. Имах още време до срещата с Шиера, така че поех натам. Те това в далечината се предполага да е тюленовата колония. Това се получава като забравиш да си изключиш камерата. Накрая имаш няколко гигабайта запис на ходещи крака и близък план на панталони. Подозирам, че тюлените бяха емигрирали някъде да търсят загубилото се лято. Та само една-две двойки се навъртаха в района. И то доста далечко. Там дочаках Шиера, бъбрейки си сладко с две симпатични възрастни дами. И после заедно двете поехме към пристанището за кафе и сладолед. Бяхме твърде погълнати от разговори, за да се сетя, че нося камера в ръка. Поне веднъж съм си спомняла да я включа, нали? Срамежливи любопитковци. Интересна комбинация. И отново с Богом, Инишмор. Този път за последно.